На 12 ноември Русенския университет навършва 75 години от създаването си на академичната карта на България. Тази годишнина е знак за дълголетна традиция, непрекъснато възходящо развитие и оставена трайна следа в образованието, науката и обществения живот, заяви ректора, член-кореспондент професор Христо Белоев. Авторитета, който е изграждан вече 75 години, той на първо място е в качеството на образованието, което ние даваме, в научните изследвания, модерната академична среда, търсене на новаторския дух винаги и дигитализация на образованието, нещо за което ние сме инициатори в национален мащаб към дигитализация на образованието, към усъвременяване, към въвеждане на нови образователни технологии. Авторитета е и в способността да откликваме на всяко едно събитие от обществения и културния живот, да бъдем едно средище, не само на образованието и науката, а въобще средище на цялостния културен и икономически живот в регионите, в които се намираме. През цялата година ще има многобройни инициативи и събития в университета и неговите факултети и филиали, посветени на 75-та годишнина. В момента имаме един списък, който е вече над 100 събития. Всички те ще са посветени на 75 годишнината. Самата 75 годишнина ние ще отбележим на 12 ноември, така традиционно, както винаги се отбелязваме на празника на университета. И сме ви предоставили програмата за юбилейните събития, които ще бъдат на 11, 12 и 13 ноември. Те ще бъдат съчетани и с научната конференция на университета, която ежегодно ние провеждаме. Кулминацията ще бъде тържественото събрание, което ние ще проведем на 12. Очакваме много гости, наши партньори да посетят Русенския университет. По повод годишнината ще бъде открит цифров корнер в експозицията на Русенския университет и учебна зала на бъдещето. В този цифров корнер ще има една холограмна пирамида. В момента е в процес на обществена поръчка, нали, за купуването на тази пирамида, заедно с подобни пирамиди и за музея. В нея ще има проектиране на виртуална реалност. Съответно, в музея първото, което ще може да се види, ще бъде едно изображение на различните сгради на Русенския университет. Започваме от следващия месец да изграждаме зала на бъдещето, която по съвсем модерен начин ще могат да се провеждат различни обучения, различни дейности. Именно тези неща, за които и професор Попова спомена, добавена реалност, виртуално пространство, по съвсем модерен начин с тези холограми, които навлизат, само ги виждаме по различни клипчета. Предстои за в бъдеще университета в тази посока доста силно да тръгне. И кампуса, в който ние се намираме, идеите са в цифровизация, смарт кампус или смарт студентско градче. Информация за календара на събитията за 75-та годишнина може да се намери на интернет страницата на Русенския университет.